Отново сме във Видински окръг, отново под Сейванче. Направихме центровката и отиваме да се мъчиме. Първото изваждане, приятели, за пръв път виждам корени от сондажа. Къде отиде онова? Мистрийката. После ще покажем какво сме изкарали. Готово. Така. Много интересен казус. Такива камъни извадихме. От кой метър? 24 метър. Откъде са тия камъни, не го разбираме. За днеска приключихме 6 метра влезнахме точно къде с момчето мерихме. Той отиде във Видин и тук комшията му каза, че е 33 метра, така ли? И утре продължаваме да продухваме с компресора, да изваждаме тинята и да видим капацитета на геранчето вътре. Много интересно, утре ще разкаже човека какво е станало тук. Гръмнал е сондажа с тази помпа и е струшил тръбите. Отстрани, оттам е влезнал от чакъл, къде го извадихме. През устата е изключил на 8 атмосфери или нещо, къде казаха. И едва се извади помпата. Но отпушихме го и утре ще видим дебита. Здравейте, приятели! Вкарахме тая последната тръба и сега ще видим докъде ще бъде. В този сондаж беше 160, тръбата се беше пукнала. Кой беше там? 8 атмосфери ли сте дигнали нещо? Над 8 атмосфери, да. От 8 атмосфери, пукна се, гръмна се и ние затръбяваме с ФИ 125 в тази долната тръба. И сега като го пуснем долу, почваме да пускаме аерлифта вече за финното и ще кажем дебита колко е и какво, що и как. Правиме профилактиката. Да. И чистиме отдолу с помпата. Ага, това злокуче. Сега извади един секундомер и да видим за колко време ще го напълни от тази височина и всичко. Така. Защото вътре го тури, няма никакво значение. Да не отива навънка да е точно. За 15 минути, 20 секунди се пълни, зависи. 22, няма значение. Да видим какво излиза от герана. От този матоляк. Преди да си пуснеш добрата помпа. Да прелее. Айде, готово. 44. Та 11 литър ли? Колко е? 10. 11. Его е тук. От тук. Това не е ли там 11? Те по 11 ги правят. Тук. Пускай. 10. Добре. Направо и тази помпа се задъхва. Ще разредиме малко водата, защото това е направо гадост. Така. Браво. Тръгна по-чистичка вода, но ние не имаме време, че трябва да одиме в Русе. Ела да видиш. Матоляка почна да го бута и това е на дъното сега.
Така и докато събереме, аз ще оставя на човека помпата да не си изхаби това, но се зарадвах, че тръгна по-силна вода. Човека ще го мести на друго место. Ето това вади тази помпа. Ето това. Много мощна помпа и много добре работи. Така. Почна да дърпа отдолу тая тиня. Това е направо боза. Така. Ще оставя на човека помпата, защото да не си троши неговата. И пуснахме обобщение, какво сме направили, пуснахме тия тръби, 7 тръби, нали? 7 пуснахме по 4 метра, 125-ца, вкарахме ги от 160, обаче долу се е пукнало нещо, е спрела тази тръба и трябваше още 1 метър и нещо да влезе, там е опрела, сондажа е крив, сигурно е опрела долу в кривина, не може да влезе на 100% в някаква кривка. Той още е крив по 10 метра нагоре. Така, това работи, оставям го на човека и друго какво да кажем, няма какво да кажем. Ти искаш ли да кажеш нещо, брат? Какво да кажем? На камера, без камера, защото ще гледат всичките. Няма какво да кажем, батко, какво да кажем? Трябва да чакаме да се изчисти, нали? Няма пък друго какво да. Да, а за това къде е гръмнало, защо съседа и сестрата казаха, че причината и жената ли, че това е дървото. Едно големо. Какво се казва това дърво? Албиция. Как? Албиция. Албиция е било тук и това имаше сондажа корени. Сега не знаем, не съм толкова специалист по дървета. Тия корени до колко метра да отидат, дали е възможно корените да е избушило тия работи или как е гръмнала тази помпа при 8 атмосфери и това нещо отгоре се е соринало долу. Не мога да кажа, аз не съм чак толкова знаещ. Това е от гомотарци и ще чакам човека да ми каже, като го изчисти, какъв му е дебита. Сега дава 800 литра с моята. Това е 20 кубика за 24 часа, но при мръсен матоляк. Чао и до нови срещи!